И, дами и господа, добре дошли в следващия епизод от Rise of Son of Rome. И, ако сте гледали последния път, сега ще покажем на нашия татко какво сме научили. Или ще се помлатим, накратко казано. Така, open guard, press десен бутон. Добре. Добре. Така ли ме посреща? Сливам си от вкъщи, от война, от бой и смърт, и той ме посреща с това да се млатим като животни. Добре, трябва да направим нещо. Spar with Father Break. А, трябва да му пробивам гарда. That's it. Good work, my son. Това беше лесно. Now do it again, but this time strike me. Three times. О, какви сладки дървени мечове. Иска да го боксна. Да го боксна. Blocked you. Start again. Three strikes or it doesn't count. And more time. Е, нали го ударих три пъти, какво стана? Един, два, два. Мариус. Не мога ли си с Мариус? Excellent sword play. Що му си казал? Сега какво правим? Ready yourself. Perform three perfectly timed. You have only a brief window to make the move. Focus, Marius. Timing is everything. Once more. Трябва да се предпазя. Look for the opportunity. Try again. Not like that. You must time your strikes. Again. Perfect. Браво на нас. Вот. Поправя, бе. Now put your moves together. Combined attack. Комбо. Добре, сега ще си пощом толкова искаш. Flow, Marius, flow. Wait for the right moment and strike. Again. Come on. Оф, бък. Добре, добре, сванах. Не, какво стана, бе? Let's go. Не ми дай зор, чакай малко, ела тук. Ауч. Break my guard. Уф. You have to break my guard before you can strike me. Now try again. Не мога да видя какво изписва, изписва нещо, не мога бия. Start again. Now put your moves together. Combined attack. Perfect strike, perfect combined attack, perfect strike, perfect strike, perfect strike, perfect strike, perfect strike. No, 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 break my guard first. Once more. That's the way. Masterful. Master? Wow. It's a sad but proud day. The day a son first beats his father. You may have mastered the sword, but never rush to meet the world with it drawn. Always come open-handed first. Walk with me, son. I've heard rumors there is great unrest in Rome. Yes, these are dangerous times we live in. This election could change everything. Oh, worst of all, worst of all. I
I'm giving this to you as your grandfather once gave it to me. When your time comes to command men of your own, think back on what I'm about to tell you. Legend says that Damocles was a great warrior. A revered leader in a vast army. What? During a massive battle, his cowardly commanders abandoned him. When the slain Damocles arrived in the underworld, Nemesis, the goddess of revenge, was enraged at how the brave hero had been treated. She allowed Damocles to return to the world as a vengeful spirit, a ghostly, black armored centurion, who would hunt down and kill each of the generals who had wronged him. To this day, many commanders carry a dagger with the image of Damocles on the scabbard. This dagger reminds them to always look after their men, or risk the Black Centurion returning from the dead to avenge their selfish mistakes. Yako. Uh-oh. Septima! Barbarians! Follow me! Ето това чакахме. Какви са тия глупости за нощчета и чекийки? Искаме бой. Упс, пропусна. Пак му удира за краката, майко. Не дай закача тати, ей. Казвам порта аз. Кълцай! Моля, че да удара тачка ми. Аха! Е, това беше яко признавам. Браво на мен. Аха.
О, умирам, умирам, умирам. Време, време за... Не, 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 не. Не, си го помисля. Защо не се хилва? Бърнах му кофта на брат. От това човек не става повече. Listen, they mean to kill us, Marius. We must get to the Senate House to save my people. Okie dokie. Макдоналдсмен. You and me. Come on, Marius. Ага. Ага. Die, Roman, die! Ага. Ага. Не се почесвай, не се почесвай. Ау! Търтлю, де... Търтлю. Търтлю. Сега къде сме? Ха! Де замина тачето ми? Ей, какво е? Какво става? That way. There lies your destiny. Run. Вау. I have big butt and cannot lie. О, вече изкукуригах и призраци, виждам. Кой иска да го накълцам? Между другото, продължавам да натискам контрол за спринт, все още си мисля, че играя Майнкрафт. Пати! Упс. Marius, this way! Що му си казал? You die today. Бърни се. Ох, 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 ох. Човека брадва по-леко, бе. Не си, помещай. Време за екзекуция! Plautius is next, Marius. Huh? I must see to my people here, Marius. You must get Plautius in the amphitheater. Bring him to the forum. We'll protect your father. Now go. Къде трябва да го към? Насам. Явно не. Нататък? Не. Не, сериозно, на къде?
Къде трябва да хода? Сам. Упс. Не се би из вратата, какво ти е направил? На къде трябва да хода? Интересно. Але хоп. Але хоп. Предполагаме насам. Малко паркур умения. Уу, лошо. А, чекпоинт, значи насам трябва да ще отправим. Доста смърт, лошо. Надолу. Леко. Не и насам. Нагоре. Добре, трябва да има упътвания. На къде трябва да хода да се нави? А! Упс. Аха! Ха-ха! Знаех си. От първия път го цели. Йепс. Сега. Заседнах някъде. Аха. Платиус! He's in the amphitheater! Move! Амфитеатър. Чекпоинт. Ами сега? Наляво или надясно? Надясно. Наляво. Ефто спринт. Да. Да. Ха. Какво е това? Rome belongs to the people. A city for the people. Стръци? Form nearby open. Left control to aim. Archers! Down, down! Keep down! Мъртъв. О, десетката. Не мога да скоча, нали? Е, искам си копието обратно. Заседнах. Не мога да мърда, това мога. Добре, не си въртим меча. Това прозвича гадно. Добре, връщаме се. Kill the archers with pile. Това го направих. Натискам всеки копчета в момента. Аха, ясно. Уху! Това е супер. Kill the barbarians. Аха. Откъде го вада това копие ми е много интересно, което съм с меч и после ставам с копие.
Така, къде са тия? Вече трябва да ги... Аха, ето един. Q to activate focus mode. This is an area of effect power that slows some enemies down. О, мога да ги забавя? Супер! Нещо се стана. Обърни се! Майко, крака! Е, това вече наистина не приличава човек. Добре, елате, елате. Време е да станеш на стилийки. Това е лето. Подаля, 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 идват много. Добре, добре, всички да се успокоят малко. Яха! Тексаско клане. Става на швейцарско сирене, обърни се. О, обърка. Салто мъртале. И боксване. О, мистер Макдоналдс тук. Време е за екзекуция. Въпочете, ми се прави на интереса. Сега на къде? This way. Упс. На къде бе? А, на сам. Добре, нов чекпоинт. И сега е време да приключим епизода. Та, надявам се да ви хареса клането, което гледахте. Ако е така, един лайк винаги ще бъде оценен. И да, благодаря за гледането и ще се видим в следващият епизод. Довиждане!